И здравейте хора, аз съм Zero, а днес ще ви покажа как да направите вашия Minecraft сервер за две версии. Тоест играчите, които влизат, че могат да дойдат от 1.7 и 1.8, като могат да джойнат от 1.7.2 до 1.8.6, винаги включително тях и версиите между тях. За да го направите, ще трябва да смените бъкета с пайгът, т.е. вече сървъра ви няма да е на бъкет. И то всъщност бъкета отдавна не се ползва от много хора, защото го спряха работата по него и изчезна даже от някои сайтове. Сега е малко трудно да го намерите, за да го инсталирате, но както и да е, спайгата за мен е по-удобен. Та, за да го направим, просто създаваме папка. Аз ще кръстя сървър. И преместваме Run и Spygut, които Spygut ще изтеглите от един линк в дескрипцията. Run мога да ви пратя по Skype и ако вече имате Run, просто редактирайте кода. Сега ще покажа кода, е този код, за 1 гигабайт. И ако искате сървъра ви да е 2 гигабайта, просто пишете, ето само е тук, на XMX, пишете 2048 мегабайта на M. Това е кода и може да се прете на пауза там, често как го показах. Слагаме тези два файла в папка, искаме Run. Ако нямате Run, ме добавяте на Skype Mr.0871. И ще ви го пратя. Тук малко трябва да се почака, изгледат ви някакво файла първо и после трябва да се промени едно нещо. Айтемите, които играчите във вашия сервер могат да ползват, ще са до версия 1.7, включително, разбира се, като ще могат да влизат от 1.8, но няма да могат да ползват айтемите на версията. Рънът се затвори, т.е. конзолата на сервера. Сега отивам отново в папката и искаме ELO. И тук, където пише ELO FALSE, го променяме на TRUE. Запазваме. И сега като пуснем сервера отново, ще дойдат други файлове в нашата папка. И вече сервер ще е готов, но трябва да се изчака малко. След като всичко зареди, поне защото няма около 30 секунди, искам какво да става дълъг. След като всичко зареди, се връщам. И така, сервърът е готов. Сега ще покажа, че съм в него. Ето, на конзолата пише. Сега покажа, че боковете от 1.8 не бачкат, защото сервърът е на две версии. Ето, махаме го от инвентара, понеже на 1.8 има сега бокове, на 1.7 няма. И аз в момента всякът влизам от версия, на която го имам, и дава да го виждам само, но не и да го ползвам. Сървъра ви вече е на две версии, ако сте изпълнили всички тези стъпки. И сега много лесно може да си преместите всички файлове от стария ви сървър. Просто триете този world и го замествате с папка от стария ви сървър. Също може да направите с тези два world-а с logs и с плагин. Само ето тези папки апдейтнете. И вече ако не ползвате плагин за бановете, може да преместите тези две папки. Другите си ги оставяте. И вече сървъра ви ще е на Spygut. Надявам се да няма човек, кой да не е разбрал, защото наистина миналия път, като направих клип, в който обяснявам как се направи сервер, около 10 човека, после въобще имам питаха в скайпа някакви супер тъпите неща, които съм обяснявал в клипа. Също така може от сервер да се редактирате нещата наново, защото може да има нещо различно, не знам. Точно от това не съм се интересувал. И просто може да замислите този файл. И скоро може да очаквате някаква поредичка да започна нова. Като цяло от старите поредички най-вероятно ги спирам. Това беше от мен. Надявам се клипа да ви хареса.
и по-скоро то някакво ви харесам и всичко да ви е станало както трябва. И да, ай, чао.